Уважаеми господин председател, уважаеми колеги и кандидати за народни представители, господин Бисеров, господин Адемов, скъпи жители на област Шумен, за мен е огромно удоволствие да съм днес сред вас и най-вече да ви поднеса поздравите на нашите брати и сестри от Разградска област. Ако Разград е столицата на Делиормана, то Шумен може би е културната столица и аз днес се притесних след заявката на нашата областна председателка, че Шуменска област са готови да излъчат три народни представители от Движението за права и свободи, то ние явно от Разград не трябва да се отпускаме, така че още веднъж ви пожелавам успех в тази насока. И ако позволите, господин председател, ще помоля и да посетите утре Разград, поне и не малко да вдигнем, ако може. Уважаеми приятели, тези дни са едни поредни предсрочните избори, но тези дни са и за равносметка на това, което е постигнало Движението за права и свободи през 48-я парламент. Аз си спомням на предните избори, ние поехме ангажимент като Движение за права и свободи да направим всичко възможно, България да има едно редовно правителство. Уви, за съжаление, беше предложено само едно правителство, което подкрепи Движението за права и свободи, но никой освен Движението за права и свободи не подкрепи. Тоест, Хамид, аз напълно те подкрепям, че само Движението за права и свободи бдят и искат да има правителство в нашата страна. Но в 48-то народно събрание ние постигнахме много, т.е. вече всички български граждани в съответствие с нашата конституция могат да гласуват. Който иска на машина, който иска може да гласува с хартиената бюлетина. Постигнахме също така и безплатни учебници за всички български деца в нашата година. Тук и доктора Демов и с негова помощ направихме така, че в нашата страна минималната пенсия да е 50% от средната за нашата страна. Това е също един голям успех. Естествено имаше какво да се залага, но всичко това го постигнахме благодарение на подкрепата, която парламентарната група беше получила за 48-то народно събрание. Уважаеми господин председател, аз съм убеден, че за следващото 49-то народно събрание ние ще имаме още по-голяма подкрепа, особено с заявката на Шумен, и съм убеден, че ще участваме в едно мнозинство, което ще формира наистина едно ценностно евроатлантическо правителство, което ще има ясна програма, за да се бори с кризата, с инфлацията, но най-вече да защити нашите доходи. Аз съм убеден, господин Хамид, че ние ще направим всичко възможно. Законопроектът, който сме внесли, т.е. промените в Конституцията по отношение на съдебната реформа, ще бъдат приети именно с помощта на Движението за права и свободи. Но най-вече съм убеден, ще направим така, че в нашата страна да има много инвестиции, за да не могат нашите роднини, нашите майки и бащи да напускат страната. Ще направим всичко възможно България да стане част от Шенген, от еврозоната. Защото на ДПС му отива. ДПС може да носи тези неща. Само малко назад да се върнем. Благодарение на ДПС, НАТО, Европейския съюз и сега, господин президател, пак на нас се пада всичко това. Но най-вече за последните две години нито една програма, понеже пред мен са и кметовите, нито една програма по отношение на устойчивото развитие, нито една програма по селските райони. Програмният период България продължава да успява да изостава в тая насока и ще направим всичко възможно. За да се случи всичко това, ние трябва да направим една пълна мобилизация. Аз си малко като организационен заместник-председател на партията, малко така трябва да дадем всичко от себе, за да направим всичко възможно, защото сега нямаме поводи за оправдание. Нито спрямо машината, нито спрямо хартиената бюлетина. Този път липсва и полицейщината, така че моята молба към Шуменска област е да направим тая мобилизация, наистина да докажем, че сме номер едно, с разум, с диалог, да гласуваме с номер 13 за Движение за права и свободи. Благодаря ти и гордея се с вас. Благодаря ви.